Колко харчиш всеки месец за красотата си? Самобръсначки, почистване на петите, епилатори. Бъди красива от главата до пръстите на краката с Wellneo 5 в 1 Beauty Pro. Удобен и мултифункционален уред за красота, който ползваш вкъщи. Спестяваш време и пари. Наистина е 5 в 1 продукт, на който мога да разчитам винаги. Изключително лесен и удобен за ползване. И действително промени живота ми. Първо, Wellneo 5 в 1 отстранява мазолите нежно и ефективно. Второ, имаш бърз и безболезнен епилатор. Трето, грижиш се с лекота за ногтите си. Четвърто, получаваш и самобръсначка. Пето, прецизен тример за цялото семейство. Всичко това в един малък, компактен и безжичен уред. Wellneo 5 в 1 Beauty Pro е с акумулаторна батерия. Просто го зареждаш. Не се оплиташ в кабели и не харчиш за батерии. Ползвай го у дома или на път. Бърз и лесен за употреба. Използвам го, за да почистя стъпалата си и да оформя ногтите си. С него бръсна краката си. На практика го ползвам за всичко, което е важно за външността на една жена. Поддържаш петите и стъпалата си, епилираш краката и ръцете си, имаш перфектен маникюр и педикюр, бръснеш или подстригваш косата си. Wellneo 5 в 1 Beauty Pro. Вземи Wellneo 5 в 1 Beauty Pro на повече от достъпна цена. Само за 59,90. Получаваш уред с акумулаторна батерия, приставка за почистване на пети и мазоли, епилатор, приставка за маникюр, самобръсначка и тример. Но почакай, има и още! Четчица за почистване и комплект от 4 приставки за маникюр и педикюр. Обади се и поръчай още сега многофункционалния уред за перфектна външност. Wellneo 5 в 1 Beauty Pro. Само за 59,90. Потърси го на сайта ни и в магазини Topshop. Поръчай още сега на 02 808 43 74.